Здравейте хора, аз съм Джублер и сега ще ви покажа моя сървър. Упс, има лак. Не от сървър, в смисъл компа ми нещо му става. Ето тук има няколко ларпа. Food, Hide and Seek, значи това е минигейм. Тук за Недара, Superflat и Survival Games или Hunger Games, зависи кой как иска да е. И така, тук са някакви правила. Don't grieve, don't cheat, don't ask the items, don't spam. Може да тролвате. Така, тук още не съм измислил за какво ще е това. Само да ви покажа на бърчко, клипа няма да е дълъг. Тук имам една индустриална фурна. Вече правих видео за това. Това е индустриален брюинг, за който още не съм правил клип, но ако се интересувате може да направя. Доста трудно го измислих този дизайн. И добре, това ми е къщичката, значи докато има соуса тук не може да премине никой моб. И когато го натисна, и ето се сменя с друг блок. Ето, така. Но аз мога да излизам, нали? И това е последното нещо, което направих тук в сървъра. Значи тези неща няма ги има тук, това е също къщата. Ето, гледайте, когато го натисна бутона и се появява Майнкарт. Когато го натисна пак и изчезва. И така. Сега ако напиша warp sg, ето идвам от тук. Както виждате. Това е лобито. И тук натискам на тая арена. Автоматично ме прави на гейм от 0. И пиша sg volt. И понеже съм само аз и ще напиша sg start. И ето ще пише not enough players. И така де, всички честове, значи те са навсякъде. Тук между другото е по темата Cube World, ако я знаете тази игричка, аз правих също видео. Мапа е горе-долу такъв и навсякъде има тук честове и всички са рандом, което е много яко. И добре хора, благодаря, че гледахте клипа. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре и